Здравейте, приятели, добре дошли на Играй с мен, детски играчки! В новото ни видео ще направи нова прическа на бременната ни Барби. За тази цел съм приготвила Faber Castell Boy, с който ще бъде самец в косата им. Взимаме тази четка и ножиците, разбира се, това означава нов цвят и нова прическа за косата на Барби. Както виждате, тази кукла е бременна, но в това видео няма да говорим за бременността й, а за косата. Да започнем с бодисването на косата, преди да я пострижем. Това е. Косата й разпусната. Да изберем първо цвят за косата й. Кой ли цвят ще изберем? Предлагам да използваме два цвята. Бих взела сиво, актуално. И може би оранжево, не. Синьо. Вземем небесно си. Тези два цвята ще използваме за косата на Барби, за да направим хубава прическа. Но трябва да увлажним косата. Взимаме вода и нанасяме. Внимателно, така. Добавяме вода. Отдолу, разбира се. Цялата коса. Отгоре. Да махнем тази поставка. Взимаме Барби. Вече са относително мокри. Косите също бритона на мокрям. И насякъде вече е мокра. Отдолу. Косата е мокра. Предлагам да я срещнем хубаво. Виждате колко е дълга косата. Ще трябва да я пострижем после. Вече са и много дълги косите. Хубаво я срезахме. И започнем с подисването. Предлагам бритона да бъде сив. Ще го направим в сиво, а останалата част на косата в синьо. Така. Да започнем да нанасяме синия цвят. Чудесно изглежда. Така, така. Хубаво нанасям на светлите коси. Mm-hmm.
Така, скъпи приятели, виждате, че косата и вече е бодисана. Отпред бритона е сив, останата част на косата е небесно синьо. Много актуално. Нацапах и малко лицето и дрехата, но ще изчистя после след всичко. Скъпа Барби, можем да започнем с новата прическа. Как да те пострижим? Късо ли? Да помислим. Може би ще импровизираме. Вижте, отдолу също използвах сивата боя. И направих един много красив преход на цветовете. Изобщо не изглежда зле, много е актуално. Как преливат цветовете от ярко синьо към сиво. Така. И сега да пострижем косата. До тази сега ще използваме ножица, разбира се. Но първо я срезваме хубаво. Започваме от тук. Така правим повече обем на косата. И както виждате, загуби малко коса нашата Барби. Срезваме още. Така. Изобщо не е зле. Сивата коса се вижда отдолу. Мисля, че трябва да пострижем още малко. Тук правя още обем на синята коса. Да се вижда отдолу малко сиво. От тази страна доста късо се получи. Но като цяло не е зле. И от другата страна също ще пострижем. Горната част на косата само. Не прекалено много. Да се виждат малко сивите кичури отдолу. Сега се получи симпатично. Ще пострижа още малко. И мисля, че се вижда сивия нюанс. Перфектно. Срезваме още малко, за да видим различните етажи на косата и така, Барби, харесва ли ти новата прическа? Само връхчетата ще пострижа. И тук отдолу още малко. Така. Прическата е готова. Малко оправям косата. И тогава новата прическа на Барби е готова. И вече е готова. Барби си смени цвета на косата и се пострига. Нацапах и
лицето, следващия път ще внимавам и също на дрехите ще внимавам да не ги цапам. Трябваше да сложа някаква кърпа, но като цяло съм доволна от резултата. Пълна промяна на Барби с синя коса и разбира се отдолу с преход към сиво. Виждате колко е интересна пострижката. Отпред направихме сив бретон, а отзад косата е в синя. Това беше новата прическа на бременната Барби. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, абонирайте се за канала ни. Дайте лайк на видеото. И ще се видим в следващите видеа. Чао! До следващия път!